какво ще правим днеска? На жената колата прекъсва и на празни, и на под товар. И газджията каза, че трети цилиндър нещо бил проблемен, най-вероятно била бобина. Защото на първи и втори цилиндър бобината е сменена. Те са две бобини на този мотор. Едната е за първи и втори цилиндър, втората е за трети и четвърти. Ето, там се намират бобините. Тая е на първи и втори, която се вижда. А пък там отзад е за трети и четвърти. Не знам дали се вижда. И всъщност трябва да я смениме нея и евентуално може би ще смениме и кабелите, запалителните кабели. Ето ги, тук долу, към свещите. И това трябва да свършим днеска. Така. Да си отворим видеото. Т25. Т20. Трябва да свалиме компютъра, след това трябва да свалиме това нещо, което е кутията на филтъра, за да имаме по-лесен достъп до отдолу, защото ръчичките не са ми толкова тънички. Така. И тук някъде си бехме оставили съдинчица. Така. Нещо се маха много лесно, така се откопчава и сме готови. Сега въпросът е дали напълно да го откопчаваме или да го оставим така леко висящо. Това ще го махнем и него, за да мога така да си го завъртиме. Това е филтъра и трябва да махнем тази кутия, която доколкото знам се държи тук и след това се измъква. Това вече е измъкнато. Моля да го махнем от някъде. Това мъркуч мисля, че не. И добре, това са някакви торксове. Речем, че е торкс 10. Топа фанах, че го оцелих. Сега идва един много тънък момент, в който хем трябва да го дърпаме насам, хем нагоре, за да излезе от дросела. Така. Хоп. И тук сме. Кажи, че готови. После как ще го слагаме, не ми е изобщо на идея.
се извади, без да се маха, е толкова лето отпред. Или няма такава лодка. Защото трябва да сложим дросела май. И тук под него да се бъде някак си. Тук долу има един торкс, май точно десетка. Там долу. Ето там долу. Има едно торксче. Добре, хайде да свалим тия предните корби. Знаеш кое ще е най-якото? Да се окаже, че не е от бобина. Но ще видим. Фу, разгир.
Тук няма нищо. Ако се чудите какво има, няма нищо. А тук не знам какъв болт е. Когато правиш нещо за първи път, винаги има пречки. Обаче, в крайна сметка, затова сме тук, за да се упражняваме. Сега, както виждате, не знам дали виждате всъщност, но дясният кабел отива отзад, а левия кабел, т.е. какво се води, трети цилиндър, отива тук, отпред. И тия просто трябва да ги измъкнем по някакъв начин. Ще видим как. Мога да видим, да вземем новата и да видим на нея как стоят. Това са чисто новите кабели. А това е самата бобина. Ами да, нищо особено, просто се дърпа. NGK, както виждате. Сега ще ги видим. Блоп. Както я държиш, си съвпада. Ето така, като я хванеш с куплонгите нагоре към тебе и си съвпадат ляв с ляв, десен с десен. И тук ще трябва малко да си поиграем с отвърката.
защото е залепнало. Можем ли да ги сравним двете? Абсолютно едни и същи са. Две 2 1 53035. Едната е бошовска и другата е бошовска. Ай, свърши батерията. Моля? Свърши това. За тази няма. Тази може да вземеш. Да, бе. Сложи она да се пълни. Ехе, ден. Къде другата, къде отиде? Кажи ми, че това е на USB-C. Само един USB-C. Не, само един USB-C. Оттам, където изкарах тая, можеш да включиш тая. Само, че тази, която я държиш е micro-USB. Не. Или? Не, бе. USB-C е. Аха, окей. Добре, да. Така, тук нека изпадна някаква лампичка, която държеше нещо. Какво държеше? Не се знае. Но, да. Да речем, че тия двете се държат заедно. Това не го знаем откъде падна. Сериозно ли? Там некъде. Няма значение. Са много дебели, да. Сега ще се опитаме да извадим този кабел от тази свещ. Ако можем, защото така или иначе сме тук. Мога да сменим и кабелите. На трети цилиндър, който даваше проблеми, ще му смениме кабелчето. Хоп. Кабелче. Да си извадим опаковчицата. И сигурно има някакъв лесен начин, по който да я сложиме, но ние не го знаем. Затова просто ще се опитаме да я наденеме.
Е така. Или може би да почнем от другата страна. Е така. Дали няма да стане по-лесно с... Имаме едни клещички, където са точно такива за разтваряне. Така. Хоп. И хоп. Ето, 6 стане. Трудно, но ще се пребориме. Хоп. Legit хакче. Така. Сега ни трябва фенера. И другия кабел. Този вече не ни трябва. Или може всъщност да си го запазим. Както знаем, нищо не се изхвърля. Защото не се знае кога може да ни потрябва. Така. А тук има ли такава диелектрична грес? Има. Добре. Оцелихме го, се остави да штракне. Оп, готово. Така, сега, значи остава другото. Оп, четвърти.
Това по принцип оригиналният кабел е доста къс. Не знам дали има такъв или всичките са еднакви. Не, ето има си. Има си такъв кабел. Добре. А тия двата съвпадат ли с онзи, който изхвърлихме или запазихме? Да речем, че тия са еднакви. Но ето, научихме нещо. Четвърти цилиндър е с по-къс кабел. Това ще го изкорниме. Знаеш какво установих? Четвърти цилиндър е с по-къс кабел. Другите три са, да. Другите три са еднакви, но четвърти е с по-къс кабел. То беше, ти си роза, ти си крем, четвърти цилиндър няма компресор. Ти си роза, ти си крем, няма щастие за мен. Нов лайфхак тук установихме. Ще унищожиш клещи за 40 лева. Не, как ще ги унищожа. Най-много да унищожи кабел за 60. Но това е съвсем друга тема. Дреболи. Няма какво се колебаеш, давай ги и да ги изкъртваме и това е. В момента, в който е качим на подемника и като няма парен, то подемник не може да ползваме. Нали за това сме го вземали, в крайна сметка. Технически си прав. Технически съм заед в момента. Сега, тук ли беше четвърти цилиндър? Къде ти е дупката, бе? Бешко, откъде каза не? Аха. Нищо тя и без това не ми трябваше. Така. Добре. Сега, това е четвърти, това е трети. Това е новата бобина и казахме, че като я държиме така, трети влиза тука. С нещо трябва ли да я мажеме? Не, тя си е намазана май. Та, трети влиза тука. А четвърти влиза е тук. Ако трябва, ще извадим малко. Оп.
Така. Сега. Това така. Това го дърпаме отсам. Ето те си написани B и A. И като гледаме, B отива отзад, А отива отсам. Сега въпросът е тук как да я нагласиме, така че тия два кабела после да ги отработиме. Добре, айде първо да горе-долу да нагласиме самата бобина, а пък айде и горната свърши. Горната спря, ама не знам защо. Защото... Батарейка ли? Кор. Проблемът е, че не мога да намеря, имах две батерийки за тия камери, но не мога да ги намеря. Така, сега. Това е четвърти цилиндър. А това е трети цилиндър.
нахакам този кабел тук. Не беше така. Скоро го зави това. Да. Тия ръкавици. Добре. Имаме опит вече. Тази от ефтините. Не, спокойно. Каза бай-бай. Да, каза бай-бай, защото задръж. Това не е това нещо, ей така. И го зави от сам. Ей така. Хайде, това така. Хайде де. Добре. Да, имаме навсекъде покритие. Играеш. Добре, сега... това нещо е така. Ето така те. Хоп. Има си джиджавки, дето си напасват. Не, пак нещо не й хареса. Да. В опит, да. Ето виждате, че тук си има едно и тук си има едно, дето си пасват. И така. Сега взимаме този най-дългия, дето беше тук. Си го натягаме на ръчичка. И когато той вече е сравнително стегнат, можем да си вкараме и другите, където ни изнася. Да. Добре, какво не искаш? Това нещо трябва да е ето тук те. За да може в него да се завие. Добре. Тук сме добре.
автомобили, мога да влезе по-безпроблемно. Да. Добре, тук сме добре. И стане хора. Така. Сега повечето тук питат, ама на колко нютон-метра? Искаш ли ти изведем тази информация? Да, яй. Не, че имаме такъв. Не, че имаме такъв. Защо? Ну, ай. Добре, значи продължаваме както го усещам. Day by year, както се казва. Подозирам, че трябва да вземем още един ден. Мисля, че това е достатъчно. Мисля, че това е достатъчно. Не знам на колко нютон-метър съм стегнал, ама... Така. Добре. Следва кутията на филтъра. Не, пардон. Следва една странната джвъчка, която Бог знае за какво е. Може би за да не се друса всичко. Добре. Значи някой признава, че го стяга на 14 нютон-метра. Отдавна съм ви подминал 14-те. Добре. Няма пак да хелпнеш тук. Да държиш това нещо, докато го завинта. Чак съм тук не, от другата е там. Значи е така не така. Точно. Хоп. Чуп, идеи. Супер. Мога да пуснеш. Добре. Да не стане като Жан да ми не допуща влаковете реално. Мандрата си е мандра, човек. Мандрата викна си е мандра. Да. Тук идва другата голяма гинекология.
тук Мишела, колко ще да ми е полезен с милички ръчички. Ще да има тате. Дай аз. Той е приобщен, просто още му липсва декстерити. Още взето умръзна ми да ми стрипва болтовете, докато ги развива. И иначе той обича много. Аз съм си казвал, любимата му играчка беше винтовертка като бебе. Като пластмаса. Аре бе, какво стана това, що не се завива? Добре. Давай. Ама тя тази се снима отгоре. Така че... Хоп. Завиваме това. Добре. И завиваме това. Без да натягаме много, защото все пак това е пластмаса. Така. Остава това нещо. Така. И образуваме тук. Хоп. Аз по принцип винаги завинтвам пластмасовите винтове на филтрите на ръка, защото много често се случва сервизджиите да ги превъртат. Чакай сега, че пътна тук да ми пречи на светлината.
Общо взето е като филтър за масло. Като усетиш рязък стоп, спираш. Иначе винта се превърта. Хоп, край. И сега идва момент на истината. Колата трябва да запази. Не, снимаме, тук снима тази. Ето, виждате ли какво щехме да забравим? Щехме да забравим най-важното нещо. Има те пасата не ми трябва да е това. Запаленето. Така, хоп. Тук е хванало, тук е хванало. Това го махаме, това го махаме, за да не го правим да Значи мога да не си решили проблема с игрането на оборотите, това ще се види допълнително, но поне колата работи без да прекъсва в момента и всичко е ток и жито.